За някои хора град Варна е любов, а за други като мен той е най-ветровият град. Пинахме и хапнахме в някои от най-известните локации в град Варна. А колко платихме за цял ден, ще разберете в края на видеото. Добро утро! Здравейте, приятели! Намираме се в град Варна. Точно така обикаляме България, защото обстоятелствата, които ми се случиха в живота, ми позволяват във вторник да се намирам в морската ни столица. За обстоятелствата ще се поговорим в друго видео, обещавам ви, но днес ще ви разходя на едни от най-известните и препоръчителни места, които знам в град Варна. Ще ви покажа цените, ще ви покажа къде ще отидем за този един ден. Надявам се видеото да е интересно, полезно и ако е така и ви харесва, може да се абонирате за канала ми. Поздравих ви с добро утро, нищо че вече се е цял обяд, но ние се намираме в Wholehearted. Нямах търпение да го посетя, отдавна го гледам в Instagram, а какви са цените, вкусно ли е, дали препоръчвам, сега ще разберем веднага. Благодаря ви, че сте тук и нека направим тази обиколка из морската столица заедно. Каквото и да кажа за това място ще е малко. Собственичката на заведението участваше в MasterChef и още от тогава знаех за нейните кулинарни умения. Всичко много ми хареса. Менюто и цените бяха страхотни и тъй като съм човек, който често посещава брънч заведения, мога да ви кажа, че това е едно от най-нормалните такива. Порциите са големи, персоналът е учтив, храната е супер вкусна и определено се заслужава, ако сте във Варна, да посетите. Може би още няколко пъти ще го повторя, докато гледате видеото, но да, записвайте си. Wholehearted, град Варна. Не знам за вас, но аз обичам след като хапна да се разходя. Затова всички дружно отидохме да видим морето за първи път тази година. Вече сме на крайбрежната, приключихме с брънча и беше много вкусно. Това заведение определено се заслужава. Ако сте във Варна, посетете. Сметката в момента ви я показвам на екрана. Според мен за тези пари е 10 от 10. Ако сте виждали някои от тиктоците ми, на много места в София е много по-скъпо. И сега ще се разходим по крайбрежната. Времето е хубаво, топло, приятно, което рядко се случва, като съм във Варна, защото аз винаги идвам зимата. Зареждаме се с позитивни мисли, пак да кажа, ще ви споделя повече малко по-нататък. Интересни събития през 2025. След разходката ни тук, ще отидем по центъра, предполагам, и ще ходим да пием капучино от известния бариста. Тук виждате на екрана за какво говоря. И ще видим каква е цената. Между другото, брънча във Варна е по-евтин, отколкото брънча в Търново. Това е факт. Не си измислям. Много е приятно наистина. Чакайте да ви покажа. Истината е, че последния път, в който дойдох в този град, беше през 2018 година. Това, което не харесвах на града е, че винаги духа, винаги е студено, но аз идвах само през зимата. Както споменавам и във видеото, не съм имала възможност да го посетя лято. И пак е зима и аз пак съм тук. Но ми хареса. Слънцето ме зареди позитивно и Уейк парк Варна ми хареса страшно много. Това е нещо, което е ново за мен, затова оцених високо. А точно в началото на този парк намерихме една карта на самия град и един варненец ще ви разкаже малко повече. Намираме се пред картата на Варна и сега ще ни обясниш малко по-подробно. Много важен въпрос. Кажи къде ходите след дискотека да дадете. И тук са шадраваните. Те затова ги има и там. Кажи къде са тези леките мъже, жени. Горе. Не. Ето ги. Те са. Ето има тук леки жени. Къде са дискотеките? Тук така има барове. Делфинариума къде е? Ето го. Не го виждам, да. Ето. А ромската махала? Ето ги, как? Колхозния пазар. Тази карта се намира точно в началото на Уейк парк Варна, на крайбрежната. Според мен обясненията за нея бяха интересни, затова реших да ги включа в видеото. Това дърво е много интересно и са го изобразили, защото като минеш покрай него ще го разпознаеш винаги, защото е едно огромно дърво с колони, които са като катерушка. Браво! Оправили са Варна. За последните 10 години има разлика. Одобрявам. Супер е за 1-2 дена разходка. Виждате ли, казваме позитивни неща във видеята, не само негативни. Нищо, че духа е хладно. Но пак е добре. Желавам ви тук да дойдете лятото, а не като мен през зимата. Защото според мен ще бъде много приятно точно на този плаж. Най-скъпия град може да е Велико Търново, но най-ветровият град е Варна. Идеята на видеото е да видите, че във Варна не е толкова скъпо, колкото хората казаха в предното видео и в Търново наистина цените са по-високи, поне от към брънч. Сега се намираме на центъра, точно пред хотел Черно море, най-известното място според мен на центъра, и ще се насочим към тортичка и капучино. Защото какво правим в другите градове? Разхождаме се и харчим пари по заведения. Разходката във Варна е приятна, аз съм идвала доста пъти преди в града, харесва ми, но е важно да ви спомена, че бяхме на, как се казваше, Раджая бич. Бяхме на Раджана бич и е важно да знаете, че там, за да влезете и излезете, се плаща вход. Цената е 2 лева и на изхода плащате за престоя си.
Това е и зимата, и лято. На мен е много студено, духа доста кофти. Не мисля, че разходката ще бъде много дълга, но важното е, че отиваме за почерпка. Отдавна исках да дойда до Варна, да се разходя, да видя как е. Много не се е променило. Долу по крайбрежната определено има разлика. Обаче хареса ми, че са направили местенца за сядане, приятно е за разходка. Имаше хора, които бягат и се надявам някой ден да успея да дойда лятото или пролетта. Но никога не стигам до тук, защото съм фен на Черноморието, южното, по-надолу. Напишете ми в коментар вие от кой град сте и при вас по-скъпо ли е, отколкото цените, които ще ви покажа във видеото във Варна. А сега без повече дълги приказки да отиваме да се черпим с торта и кафенце. И точно малко след хотел Черно море влизаме в заведението Cherry by Mary. Тук виждате и менюто на екрана, като 9 лева струва капучиното. Да, факт, но цената е такава, защото вие сами може да избирате какво да пише върху него. Казва се Арт Капучино, идва при вас специално бариста, който ви пита какво точно желаете, пита ви какви са вашите интереси и прави нещо креативно, индивидуално за всеки. Седнали сме на Cherry by Mary, поръчал съм си капучино, нямам търпение да го видя. Цената вече сте видели, но 9 лева. В Търново е 7, така че не е голяма разликата. Отдавна исках. Много яко. Аз показах моя YouTube канал и това е нещо, което той сътвори сам. Много се радвам, но на фон виждате и тортата, за която много не споменах. Не беше лоша, но за 9 лева съм яла и по-вкусни торти. Но за капучиното определено смятам, че се заслужава поне веднъж да го опитате. Със сигурност трябва да посетите, ако не сте. Той ходи в София, но проверете на Cherry by Mary, тази локация, която ви оставям на екрана. А сега мисля да хапвам и да пивам. Исках да ви споделя, че в TikTok намерих коментари, които казват, че не се отнасят добре към персонала. Няма представа за тези неща, но честно казано се надявам да не са верни и хората да бъдат добре третирани, защото заведението е хубаво и доста посещаемо. Много ми хареса и начина, по който работи баристата, защото обръща внимание към абсолютно всеки клиент, отива, снима ги, помага и точно такива хора според мен заслужават да се развиват и да са известни с нещата, които правят. Ето ни пред знака на Варна, пинахме, хапнахме по една тортичка. Според мен заведението Cherry by Mary се служаваше напълно, но бих ви съветвала, ако идвате, да проверите дали баристата е на работа, защото иначе няма кой да ви нарисува на кафе. Продължаваме с малка разходка в морската градина и после отиваме да хапнем по един варненски дюнер. Измислила съм ви план за деня какво да правите, ако дойдете за един ден. Лятото би било много по-хубаво, но възможност за лятото все още нямаме, но се възползваме от зимните условия. Така че хайде на малка разходка из морската. Надявам се да знаете, че ако посетите град Варна, не е нужно само да хапвате, да харчите пари и да ходите по заведения, като мен. Много какво да видите. Като например катедралата, която аз не ви показах, но посетих на предната вечер, затова не съм я снимала на днешния ден. Делфинариумът, ретромузеят за восъчни фигури във Варна, който е много известен. И ако времето позволява, е хубаво да се разходите и до панорамната площадка на Галата, където може да видите целия град отдалече и да се насладите на красотата му. Относно Варна, никога не е бил най-любимия ми град в България, защото съм идвала доста пъти и много студено, много духа. Времето е кофти, но това е през зимата. Лятото пък е много влажно. Аз съм човек на по-големите градове, тип София, който много хора не го разбират, няма проблем, но пък за 1-2 дни е много приятно. Отдавна исках да дойда и да посетя тези места, които посетих. Сега се разхождаме по центъра. Да, това исках да споделя. Знам, че може да не ви е много интересно, може би, но нямах търпение да заснема нещо такова, защото да видите цените, да видите Варна, отдавна не съм идвала. И сега ви водя в Люшев, не знам как се произнася, извинете. Едно време 100 кг го рекламираше, на кого е, как е, не знам, но да видим цените и вкуса, дали се заслужава и е това. Може да разгледате обстойно цените тук, като има два избора, по-голям или по-малък размер. Аз избрах по-големия, уж за да се уразделим двама човека и моят избор бе номер 11. Ще се радвам, ако сте от Варна или често ходите там, да ви напишете, посещавате ли това заведение и дали се заслужава, тъй като аз исках много да хапна там. Сега ще ви покажа какво си поръчах. Специалитет съм си поръчал. Цената му е 11,99 за 500 грама, като има и по-малък за 10,50. Имат и тук по-евтини сандвичи. Да, сега ще видим дали се заслужава. Но не е много скъпо според мен. 12 лева. Това ако беше в София, 17. Ако беше в Търново, пак 12-13 лева. Не забравяйте, че Търново е много по-малък град от Варна. Това е важно. И след малко се тръгваме, но преди това ще хапнем. Много благодаря! Ей! Ето го. Доста е добре. О, че голям. Иха.
Вижте за какво иде реч. Хайде да ви покажа как го захапвам, ама хайде отвън. Щастливия танц на доволния човек. И така, за последно във Варна. За последно се станаме най-сладко. Ето го, да покажа отблизо. Много сос има. 7 от 10. Ама добре, доволна съм. След като хапнах, се опитах да поставя край на това видео, но уви, микрофонът ми не е бил включен и затова сега направо ще се включа директно от същия ден, в който правям видеото и ще ви разкажа малко повече за мнението ми и чувствата ми за Варна и какво ви препоръчвам аз да направя. Здравейте, приятели! Няколко дни след заснемането на цялото видео осъзнавам, като обработвах всъщност, че нямам финал. Затова тук съм, за да кажа финалните си думи. И най-интересното може би, колко похарчих за един ден във Варна. Някои от вас може да ме опрекнат, други да ме разберат, но по-интересното е, че за един ден похарчих 63 лева. Това е само моята сметка. Включваме заведението сутринта, брънча. А ако някой от вас се чуди какво значи брънч, това е брекфаст и лънч, закуска и обяд. Прави се между обед и сутрин, затова го наричат брънч. В Америка, в Англия и във всички англоговорящи страни. Стана много нашумяло в България, а в София е пълно с такива заведения. Доста по-скъпи от това, което видяхте във Варна. А ако сте от Варна и не сте посещавали, гарантирам ви, че ще ви хареса. След това посетихме заведението с рисуваното капучино, което да, скъпо е, но едно нормално капучино е 7 лева, труда на човека е оценен на около 2 лева. Смятам, че е нормално. Лашев, не съм сигурна как се произнася, нямам какво да кажа, не ми хареса чак толкова много, очаквах малко повече. Като цяло деня беше хубав, слънчев, студен, със сигурност и ветровит, но това е Варна, такава си е винаги. Долу в коментарите ще очаквам вашето мнение. Благодаря ви, ако сте останали до края, харесайте и се абонирайте. В следващото видео ще сме в град София, ще ви разкажа какво се случва ново в живота ми. И повярвайте, интересно е. Затова не забравяйте да се абонирате. Ще се видим следващата неделя. И пак, благодаря ви.